От 2016 година детските градини са самостоятелни юридически лица, второстепенни разпоредители с бюджетни средства. Това означава, че отговорността за сключените обществени поръчки е на директорите на детските заведения. Уточнението направи ресорният заместник-кмет Борислава Борисова в отговор на журналистически въпрос, предизвикан от общественото недоволство по темата в социалните мрежи. По Закона за местното самоуправление и за обществените поръчки, директорите на детските градини сами определят обществените поръчки, по които подписват един или друг договор, било за храна, било за консултантски услуги, било за канцеларски материали, въобще за издръжката на детската градина. Пак повтарям, не кмета на община Видин сключва договор, не заместник кмета хуманитарни дейности, не община Видин, а директорите на детските градини. Така че по този въпрос за цените на договорите в детските градини към директорите. Направената справка от Борислава Борисова за това кога е сключен въпросният договор, който предизвика негативните коментари, показва следното. И на въпросния родител на 4-годишното дете от Фейсбук искам да кажа, че ако има подобни въпроси и иска заместник-кмет да му отговори, то това е моят предшественик, господин Венци Пасков. В същия този сигнал държа да подчертая, че беше намесен, че, видите ли, тази кметица е проверявана от ДАНС. Да, проверявана е. И заключението е невиновна. Не само кметицата, но и целият предишен екип във връзка с храните на децата. След този случай Борислава Борисова потърсила правата си в съда, завела е дело за уронване на престижа и авторитета, което печели със съдебно решение. Искам да кажа, че вярвам на службите, вярвам на прокуратурата, вярвам на съдебната система. Освен това, както сме поели новото управление Община Видин, ние виждаме, че имаме гражданско общество, което ни подава едни или други сигнали и ние ежедневно, дори ежеседмично отстраняваме десетки сигнали, за което им благодаря. Но успорно с това има и едни други постове в Фейсбук, които са без лица, анонимните сигнали, които, четени ми на мен, оставам с впечатлението, че тези хора не искат да се случи нищо хубаво в нашия град. Въпреки това, положителните неща във Видин се случват. Категорична бе Борислава Борисова.